година и най-желаните от теб неща. Такава деделина да откъснеш, щастливо предсказание било. Щастието трябва да се търси, то никога не идва сама. Многобройни сте, но само скалица. Детели, вие! Благодаря много. Многобройни сте, но само скалица. Благодаря много. Щастливи, знаете, че ви обичаме и че винаги ще ви помним. А това е последния звънец. Мъничко любов събра, малко бока, малко сня, искаш ли да си ги раздели? Искаш ли да оставя